А какви са фактите, т.е. каква е истината? Ето този надпис Ямбол е поставен в градинката, която ние направихме през 2018 година. Огледайте се от всичко наоколо. Прекрасната градинка, дървета, перголи, пейки, плочки, красиво наредени павета. Единственото нещо, което е направил Ривански, е да постави ето този надпис. Обаче кмета мълчи за това. И троловете, същите, които пишат многото хвалебствия, също мълчат. Което обаче не им пречи да правят генералните обобщения, че щом 1% е истина, т.е. този надпис е направен от Ривански, значи и всичко останало красиво, направено наоколо и в града, е направено от Ривански. Шарените букви с цветовете на дъгата са стабилно укрепени. Надписът е част от инициативата на ръководството на община Ямбол за един по-красив и приветлив град, който всички да пазим и обичаме. Местим обаче камерата само няколко метра в страни. И какво виждаме? Тези същите фонтани, които от 2015 до 2019 есента работеха без проблеми, сега, днес, 6 август 2025 година, отново не работят. Вече втори мандат на Ривански. Местиме камерата от другата страна. Вижте тези хубави пейки и перголите. Вече 6-та поредна година Ривански не ги е пипнал. Грозна гледка. Сега разбрахте ли по какъв начин Ривански ви манипулира чрез своя личен фейсбук профил и чрез фейсбук групите, които контролира?